Георги Костадинов след Беро, Нефтохимик 3 на 0. Жоро, твой коментар за срещата, лесна победа, така ли бе наистина? Не беше толкова лесна, просто започнахме много добре матча, всичко ни се получаваше. Поредният мотивиран и добре изграден матч от нас и смятам, че заслужено победихме. Пореден гол от теб в този двобой и смяташ, че ще продължиш представянето си по този начин и през юли месец, когато подновявате шампионата, този път в нов сезон? Най-важното отбора да върви напред, да се развива, дали ще вкарам гол, за мен лично не е от такова голямо значение, но все пак, ако работя така здраво на тренировките, се надявам и моята работа да се пренася и на терена. Малък очерк да направиш за тази втора седмица, успяхте ли да вземете нужните изводи от нея? Ние сме си направили изводите отдавна. Смятам, че изиграхме мачовете така на едно доста високо ниво за втората седмица. Бяхме много мотивирани, много амбицирани да докажем, че мястото ни е в последните отбори и че заслужавахме да се борим с Левски и ЦСКА, с грамовете на България. Но все пак колебието ни представяне в някои от мачовете през първия полусезон отреди тази позиция, която според мен не беше заслужена. Добре, благодаря ти, успех.